Та най-големите навици при бившите служители на държавната администрация, после в частния сектор, после обратно, после така, после пак нещо допълнителен доход, после наобратно, води до голяма алчност, много хора ни ва харесва. То ясно ва харесва. Знаете ли, защото през една такса и отговорът то пак толкова е, да ни продавате отново чест България на нас, българите, те, които са от моя сектор, да го купите, пък и ИВН България, и ТЕЦ-овете Марица 1 и 3. Защо? Не знам, може би българите по-добре се справяме по този начин, пак ако не е така, те се докажат пак чужите по обратен ред. Знаете ли защо? Всеки чуж собственик иска резултати. За да направиш нещо допълнително, самите служители и пазара трябва да направите така, да го апгрейдите това нещо, за да се апгрейдне нещо от миналото, преди 2016 година, та и в АЕС Козлодуй е така, та и със системата относно пушенето е така, или много важно, има три фаса, чудовище, какво да ви кажа, това, което мога да ви допълня, та продължението къде ли? Отивам в италианската и френска лудница, обаче не мен да ме гледате относно дали ме харесате или не, просто да спрете да обиждате. Страховата невроза в един филм, да ни получите рикошетъч на вълна един юмрук или там някакъв прошум, това е лудницата, така че няма никакъв смисъл. Знаете ли, много ми е чудно, защо не пуснахте, сега вижте, аз повисах ми разрешение, от тук да пуснахте камиона за чистене, 380 градуса, буквално под праговете се измива всичко с пестицидни и въздух и какво толкова. Днеска видях само две. Та въпросът ми е слабички сте в Столична община и в другите области. Аз мога по-добре. Защо? Защото никой не е махнат от кое? От списъка, защо? Не трябва да има работа. Пък имидж, пък и разликата. Какво да ви кажа? Само трябва да си напасте за дрес-код. Не знаете, аз съм с този начин ще дъра. За кого? За дъжда.